Здравейте от Forex Trade. Днес ще насочим вашето внимание към нашия Meritel FMS 121 и неговата правилна инсталация. На схемата на свързване на Meritel е показано как фазата влиза и излиза от едната страна на Meritel, а от другата страна влизат и излизат неутралите. И сега ще ви покажа как се прави тази инсталация. Първата стъпка от този процес е да свържем входът на фазата. След това изходът на фазата. И последно свързваме нулата. С това приключва инсталацията. След правилното свързване започва правилното мерене. FMS 121 притежава вградено управляемо реле и Wi-Fi комуникация за отдалечено отчитане. Този модел е създаден за лесна интеграция и може да работи с платформата Meter4U, която ви дава достъп до данни в реално време.